Добър вечер! Вие сте с вечерните новини на Кочан ТВ. Две момчета се опитаха да презастъдат новините, обаче нещо не им се получи. Здравейте! Това е сутрешната емисия новини. Ние сме навънка просто защото шефът ме хвана да мастурбирам в туалетната и видя как си го измивам с сапун. Пък той се е срал на мивката, затова сме навънка, както видите, но все пак ще има новини. Така, новина от последните секунди. Светът ще свършва през 22 лява. Мълчи с този мотор, бе! Гледаме тук новин да правим. Наживо ли сме? Ей, че ми се серят тук, бе. Почнахме ли? Почнали сме, нещастни. Тази сутрин емисията новини ще продължи вънка в квартал Люни, когато почват да правят баничките вашите дебели циганки, които взимат повече детски надбавки от вас. Протести. Така. Значи, започваме с новините. Преди 30 минути се вкарах сламка в газа. Беше черна. Сега стана бяла, не знам защо. Може би просто мелатонинът в фекалиите ми липсват. Не се смейте, това е вярно. Това е вярно. Одея хванахме казахстанец, който ядеше войната и се кръсли тези фекали. Може ми има някакво. Вярно е, потвърждавам. Така че тази сламка е микрофон. Леко мирише на война. Но така трябва да е, това е натурално. Така, сега даваме номерите на Сашко Педерасков. Ангелини в... Заповядай, Вълкини. Благодаря. Българин осъзна, че не е българин, след като баба му живеела в Гърция. Ангелини. Микрофона за рък. Днеска си запалих колата, обаче не тръгна, защото дете като разбра, че има путка. След като дете влязло в детската градина, те го изгонили, защото има улична карта. Парта с улична карта, бе. Ай, марш от тук. Ай. Ай, раззимате тъпото дете, тук прекалено е голямо. Жена осъзна, че има пишка, след като се идва от истинското разстройство, където падат тутманици. Пишка. Днеска имах запек, обаче се е срах, защото имах разстройство. Разстройствел. Ко правиш, бе? Ей, шало, къв си ти, бе? Нещастник. Я изчезвай от кадъра. Изчезнел. Това е новина от последните секунди, преди малко с Георги Велков се еба. Вчера майка ми ма напусна, защото ми каза, че връзка между майка и син не ставало. Едипов комплекс. След като мъж си купил апартамент в комплекс Зорница, осъзнал, че в близкост до Изгрев няма зорница. След като майка ми разбра, че съм черен, ма наби с черна путка. Вън държавата сега. А, новина от последните секунди. Тук един човек открадна телефон. Няма нищо. Спокойно. Всичко е точно. Всеки ден става тя работа. Да, голяма работа сега. Той е Huawei телефон. Новинел. Ало, виждаме ли се? Ало. Здравейте, вие сте с новините по нова. И днес ще видите. Тук имаме един случайен минувач, а нека и да го питаме какво иска да каже по темата, която я няма все още. Здравейте. Какво искате да ме питате сега? Искам да ви питам, господине, вие хомосексуален ли сте? Както изглежда. Първо, господин, аз съм Homo sapiens. След това вече на второ място, да, твърдо мога да заявя, че съм хомосексуален. Супер, това е чудесно. А вие какво предпочитате? Брюнетки или блондинки?
Брюнети. Брюнети? Да. Добре. Обичам как? Black Mamba Cock. Моля ви се, не се излага. А ви как? Това е педераско, това не е кейско. Е, вие ви какъв сте? Аз съм гей, пълен педерас. Супер, и аз ще се допаднем малко по-късно след новините. Малко изчакахме самолета да отмине, понеже апаратурата не е прекалено ефтина. Какво да ви кажа, да си хомосексуалист е много хубаво нещо. Правите презерватив без секс. И секс без презерватив. Нали, може да си вкараш и кур гъза и путка в гъза. И кур путката, путката в гъза, гъз путката. Така, много хубаво нещо. Даже мога... Това е чудесно! Не ма прекъсвайте, господин, да не ме прекъсна един хуй в гъза. Питайте ме хубави въпроси. Добре, тогава, кое е любилото ви нещо при хомосексуален акт с други мъже? Да, дебелия, голям черен хуй. Но вие в България няма как да се издобиете с такъв. О, има. Момче! Комлука! Гетото! Пълно е, акациите, розите, там. Много неща има. Таралешките. Какъв е подходящият размер на пенис според вас? Ами... поне 30-40 см. Ако не ще използвам дилдо, може някой метал, някой аз от кола ще взема, някой краставица и... че си го напъдаме. Няма проблем. Това е чудесно. Важни са хубавите жестови, целувките по газа. И да ми обръснеш газа. Защото нямам пари за жилет. Не мога вечно да си ги скубя с ногти ръка, някой трябва да ги обръсна. Добре, нямате пари за жилетка, за жилет, но имате пари за жулиет, нали така? Имам пари за жулиет, обаче аз не плащам никога за секс. Те ме плащат. Много ясно, защото виж каква хубава рада има. Но пък съм жена, нали? Трябва да уважаваме трансджендерите, трансджендер идеологията. Значи аз мога съм мъж, обаче мога съм... Ама аз съм жена. Усещам се като жена, никой нищо не може да ми каже. Каква ви е позицията за вашата сексуалност? Значи, аз не претендирам с това. Но искам всички хора да са гейове. Не, но обаче не претендирам с това. Ходя, нали, правя паради, гей паради. Но не претендирам, искам всички да са гейове. А т.е. вие ги организирате, казвате, че не претендирате всичко да, това. Да, не. Няма претендиране, просто съм през цяла София, 1000 души. Всички искам да се гейове, даже момчета да деца са целуват. И всеки погащи по прашки, както му дойде и си докосвате пишките отзади на газа, докато ходите в движение и така. Точно така, това е хубавото нещо микрофона. Идеи така се размърда от мен, защото жена съм, обаче съм мъж. Следиш. А вие занимавате ли се с някакви бойни изкуства? Не. И помагат ли ви те по време на акта? Да, занимавам се с бойни изкуства, бия пишки. Това е карате пиши. Карате киокушин кай пиши. Капиш? Да ви питам, какъв... Моля ви по-бързо, защото няма време, отивам да се еба. Бихте ли искали да го правите с мен, господине? Тоест, жено, тоест... Моля ви, не ме наричайте мъж или жена, аз съм джендър неутрален. Значи не може... Вие сте неутрално позитивен. Да, джендър неутрален съм. Искам да ме наричате мадама. Аз може да имам хуй, ама съм мадама. Вътре, никой не може да ми каже какъв съм аз. Така че, моля ви се, отнасяйте се добре с... Добре, извинете ме, тотално ви разбирам, аз също съм иначе, такава. Иначе бих се ебасте. Супер. Така, също... После, кое има жене? Искам да... Аре. После, еле. Аре. Аре, къде то мръсен мангал, е? Наживо ли сме? Ето, здравейте. Значи, това е Сашо Рома. Здравейте! Искам да те попитам нещо. Значи, твърдиш, че едеш лайна. И синът ти е кръстен на фекали. Защо? Нещо, някакво обяснение искам веднага. Да. Нещастник. Когато се помня... Не мая с микрофон. Аз имам попълни фекети и това ми помогна да ръкате детето си фекали. Добре. Вторият ми въпрос е... Защо е мирише на лайна с лук? Бен, вие вегетарианец ли сте?
Или канибал, ела тука. Ела тука, ще ми обсъдим сега, ела тука. Значи искам да извикате полиция веднага, защото това, това е канибал, лъноядец, фекали, вярва в Бог, фекали. И си е кръсва детето на фекали, всяка вечер прави молитви, яде две купчини лайна и ги премесва с лук. Вижте на какво изглежда. А сега истинските новини. Забелязане извънземен живот в покрайнините на Медероник в Боровата горичка. Очевидци казват, че когато се опитват да го приближат, той ги подгонва. Снимаме. Виждаш ли го геш? Да, да, да. Това бяха новините на Кочан ТВ. Лека и спокойна вечер.